Нали е най-успешната ти година? До момента, да. А за следващата какво си пожелаваш? Ами здраве, късмет, да бъде още по-успешна. Медал? Ми дай Боже, дай Боже. Съжаляваш ли за нещо от изминалата година? Съжаление вече не е. Има, може би, така огорчение от световното, но в никакъв случай не е съжаление. Напротив, всичко вече е мотивация за следващата година. Приза мотивира ли те допълнително и задължава ли той през предстоящия сезон? Разбира се, и двете, и задължава, и мотивира. Няма как да е по друг начин. Щом ти е гласувано такова доверие, трябва да го оправдаваш. Изказа се много ласкаво за треньора си. Сигурно той се почувства много емоционално. Какъв е неговия принос в твоя успех? Ми изключително голям. Да, приза е колкото мой, толкова и негов. Той стои зад моите успехи. Благодарение на него аз успявам да постигам големите резултати. Така че изключително голяма заслуга има и той. Коя беше най-голямата емоция през изминалата година? Ами не мога да ги степенувам. Всяко едно състезание има различна емоция, различна енергия. Всяко едно от тях ме е научило на нещо и има специален спомен за мен. Получи приза от една легенда на българската атлетика, Стефка Костадинова. Ще успееш ли някой ден да се доближиш до нейните успехи и някога и ти да бъдеш световна рекордьорка, олимпийска шампионка? За мен беше чест, че тази вечер именно тя ми връчи наградата. Надявам се да ми е на късмет за следващата година. За по-напред не мога да кажа, поне за следващата да ми е на късмет. Вярвам, че ще бъде така. Очакваш ли с това признание да се подобрят малко и условията, в които тренираш, цялата ситуация върху базата? Ами да, защо не? От тук нататък мисля, че може би ще ни се обърне повече внимание. Ние имаме подкрепа в лицето на Българска федерация лека атлетика. Господин Карамаринов прави всичко, което зависи от него като помощ. Министерството на спорта също. Така че вярвам, че следващата година ще бъде по-благоприятно от към условия. Освен за олимпийски медал, мечтала ли си и мечтаеш ли за световен рекорд в твоята дисциплина и той по възможностите ти? Аз мечтая за много неща, но никога не ги казвам. Казвам ги, когато ги сбъдна, така че и сега ще замълча. Ако един ден стане, ще ви кажа. А възможностите ли ти е такова постижение? Не знам още докъде ми се простират възможностите. Надявам се скоро да не разбирам.